Във всеки български дом има един невидим пазител на уюта. Чистият въздух, приятната топлина през зимата и прохладата през лятото. Когато те са на лице, човек работи с лекота, почива спокойно и посреща всеки ден с добро настроение. Затова има значение на кого ще поверите този уют. Балкан Клима предлага професионални решения за дома, офиса и бизнеса. Климатици, термопомпи, вентилаторни конвектори и системи за централна климатизация. Всеки обект е различен, затова доброто решение започва с внимание към нуждите на клиента, с коректна консултация и с грижа към всеки детайл. Качествената техника работи най-добре, когато е подбрана разумно и изпълнена професионално. Така се постига комфорт, надежност и спокойствие за години напред. Изберете сигурността на опита, изберете професионално отношение. Изберете Балкан Клима. Балкан Клима, защото истинският комфорт не е лукс, той е част от добрия дом.